58, 35 плюс 62, 95. Ще ви кажа после откъде го вземам. Плюс 65, 95. Цялото това разделено на 3. 55, 35. А последното? Какво? 65-95. 55-35 за четвъртия вариант. Не, нещо тук друго изчисляваме сега. Да. Това не е някаква поправка. Това го разделих на 2 и получавам 55-35. Това като го разделя... Идеята е защо не се включва то в самия израз, който пишете в момента. При проверката защо не се включва последния вариант? Не е проверка, това са поправки. При поправката, извинявам се. На вариантите, които. Взимам 58-35, 62-95 и 65. Това не го включвам 55, защото тук ми е празно. Да. Ама той 62-95, там също имаме празно. 65. 62-95 на второто. Пак имаме празно. Ще изчисля и него ще го